Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на едно приказно място в Бота и в град и още по-точно да се уточна, село Скравена, в конна база Здравец при Здравко Лисичков, който е модератор на нашата страница за Бота и в град. Здравей, Здравко! Здрасти! Как се чувстваш добре днес? Дошли. Благодаря, добре си ни заварил. Времето е страхотно. Аз много се притеснявах дали ще е хубаво или лошо времето. За нас чист късмет, страхотно слънце, страхотно време. Просто нямам търпение да продължим деня и да се насладим на нашето гостуване тук при теб. Първото, което искам да кажа е, че съм щастлив, че съм сред приятели, защото вие сте истински приятели и имаме едни и същи идеи, една и съща кауза, която трябва да я следваме. Бих споделил това, защо подкрепям политическа промяна сега, защото смятам, че тя е много необходима. Защото се сещам, Ганди е казала: бъди промяната, която искаш да видиш в света. Четах скоро един пост на едно младо момче, което каза в поста си: това правителство трябва да си отиде. Аз знам, че това не е решение, но като начало е нещо добро. Това правителство управлява държавата ни като някаква фирма, собствена фирма. Никой не знае какво се случва. Правят си пари, прехвърлят си пари. Отделно, такъв цинизъм няма никъде в света. Не може някого да го питаш кой предложи Пеевски и той да седи и да така: ами, не знам. Забравих. Ами, някой си. Това поведение на нормални хора ли е? Не е ли прекалено цинично? Затова ли заслужава този народ? Образованието ни не е добро. Децата трябва да се възпитават в честност, коректност. Няма такива неща. Но това правителство също няма да го направи, защото няма интерес да има добро образование. Младите хора са много интелигентни. Младите хора са образовани, знаят по няколко езика в България. Тези млади хора, те заради това са експлоатирани в Европа, защото са знаещи и можещи. Заради това ги и търсят. Вижте колко хора отираха в чужбина. Моят син също. Защо трябва тези деца да ходят някъде другаде? Тъжно е. Казвам се Петя Тотева. Уча в Първа немска гимназия в София. Ако примерно ти би останала тук, в какво би тръгнала да се реализираш? Ами, имам намерение да се занимавам освен с езда, нещо с коне, също така с поезия и да пиша. Всъщност ти не си представяш твоето бъдеще тук. Ами, ако България не се подобри, не си го представям. Дете, но което е 8-ми клас, тя вече има представа, че трябва да излезне навън, за да може да се реализира. Това е много жалко. България не дава условия на младите хора да се реализират тук, а ги принуждава, буквално ги принуждава да бягат. Защото те първа живота предстои, ти сега ще се развиваш, порастваш и така. За каква България мечтаеш? Ами, да има справедливост, да не бъдат всички правителството, да не бъде алчно, да мисли само за себе си, да може да се реализират всички в България, да си остават в България, да имат възможност за работа и да се развиват. И аз съм много благодарен на всички тези хора, които от толкова време седят на площадите и протестират. Благодаря ви. Познавам много хора от тях. Някои с имена, някои с по физиономия само. Страхотни сте. Подкрепям ви, аз съм с вас. И ще продължаваме. Ние сме бъдещото поколение и трябва да помагаме.